А какъв президент искаме ние? Това е важният въпрос, на който трябва предварително всеки един избирател да си даде отговор. Искаме ли президент, който да просто официално да представлява България и да бъде ехото на управляващото мнозинство, което в момента, както сутринта вице-премиера Иво Христов каза, ние за сега владеем само Народното събрание и Министерски съвет. Тоест, те живеят прогресивна България със самочувствието, че са овладели, цитирам вице-премиера, Народното събрание и Министерски съвет. Та искаме ли президент, който да бъде ехото на тези две овладени институции, на двете на изпълнителната и на законодателната власт, или искаме президент, който ще задава по някакъв начин, съобразено с ограничените му правомощия, разбира се, политиката, и ще може да упражнява контрол под формата на налагане на вето. Защото не е тайна, че госпожа Йотова беше, как да кажа, в унисон политически познато лице, което всъщност никога не е имало различна позиция от тази на президента Радев. Тоест, тя ще продължи тази политика, която вече е факт, която всички изпитваме, виждаме, без да имаме политическа програма за управление, защото такава до днес няма. И много ми се иска, когато говорим за президентските избори, да водим разговора около въпроса какъв да бъде кандидата, а не кой. Имената нямат никакво значение, важен е човека, важни са качествата, важна е възможността му той да бъде коректив на властта. Президента трябва да бъде на българските граждани. Президента трябва да може, когато майките, пенсионерите и работещите не са доволни от бюджета, да наложи вето на този закон за бюджета. Не услужливо, продължавайки политиката на управляващата партия, да го публикува за обнародване.